Важни новини за любителите на бранда Samsung от 1 до 28 ноември при покупка на определени смартфони Galaxy на Samsung. Потребителите могат да добавят и смарт-часовник Samsung от серията Watch 4 в своята поръчка и ще го получат с намалени от 50% за часовник. Промоционалните условия важат само за покупки, направени през онлайн магазина на А1 за посочения период. Кампанията продължава до 28 ноември или до изчерпване на количествата. А1 стартира нова екоинициатива, която има за цел да намали обема на електронните отпадъци. Всеки потребител може да върне стар телефон или таблет в магазин на А1. В замяна ние ще предоставим ваучер от А1 клуб на стойност 20 лева, който може да се използва за закупуването на ново устройство от наш магазин или онлайн на a1.bg. Състоянието на устройството няма значение и няма нужда то да работи. Приемат се както смартфони, така и обикновени мобилни телефони и таблети.